Става Христино и искам да я лъсвата. Оня ден съм си оправила. Чакай малко това. Искам да станеш и стаята да я лъсвата. И никой чух се беше изкарала. Да, ме чука, що да я изкарам, като е пълна. Бе ли ме интересува човек, какво е ли? Не може. Искам да изчезвам. Искам да станеш и каза да бъде чиста, защото аз няма да се ходиш. Ставай да се Този балатон, ако го види Мариана, ще я накара да го търкат изваден. Ако го види. Тази къща не е ваша, това е тук съм квартира. И много е мръсна, този балатон после не може да извини. Аз съм... Остай балатон, аз го изчета. Просто вижте умиште си. Другите неща искам да я завършите. Оня ден, тук се стои салата. И хвърли и си каза, Христица, моля, само да си хвърля шишата. Като човек, днеска пак няма да не ми дьорай, не ми казвай, защото Христина от 30 всеки път ми казва, аз съм на работа, цял ден няма да спя. Не мога и в морета. Не за цял ден спива. Не ми се звъна, това децата и се набия, не му се да вращам да искам да се знаеш. Да, един път по нея, като сме живеем заедно, искам да става да я чистиш. Кой на маникюр нашата кокона? Нали? Не може ли да... Много работа има жити 30 минути. Кой да ме на маникюр право? Само сега да я забускам, там и имам скъм зеля. Стань да изчувстваш, не ме интересува изобщо.